екзотично. От моето поне ти чуваш писъците. От мене ги е страх даже призраците. Яо, хип-хопът не са мръсни танци. Когато вейтерата на микрофона си изнасилил 30 спартанци. Разбрали как си? Аз съм като пчела. Ти стреляш капси, устни патрони. Това е крат и да, пяч. MC Александров, готов ли си? Хващай микрофона. Изненадваш. Чувствай. Разбирате ли ме? Всеки ден си пия, разбирате ли ме? Това не ми пречи и те да те разбия. За този филистайл, който не знае какво става. Какво става? Това не ми пречи. Това не ми пречи. Пак да ви разбия. MC Александров, типичен представител на андерграунд в България. Това е, ще трябва да гласуват някои хора. Аплодисменти за двамата! Добре, обръщам се към Йоко. Йокич, за кой? Заповядайте, мила госпожица, аз много ви харесвам. Благодаря ти. Аз няма много да говоря точно за този батъл, ще си кажа името и това е Fate to Death. Fate to Death, супер! Fate Pride, въпто не скромно искам да е скромно, не. Да, Fate to Death. Ево на ценци, за първи двойката право за ценци. Добре, това е. Fate to Death. И публиката, да, добре, чакай, малко публиката трябва да си извикайте за Fate to Death. И за нашото момче, където винаги намира страшна ганджа. Това е живот. Живот продължава, добре, момчета. Fate to Death продължава напред. Следващите да ги виеме. Тук ли сте бе? Живи ли сте? Какво стана? Не ви чуваме нещо, по-силно. Трябваше да се постараеш, брат. Така. Извикайте се, Люлин! Диджей! Да ви видя пак ръцете горе. Слушай, имена, нали? Този знаете ли защо е пак имена? Защото жена му още е с детствена химена. Погледнете го, имам яке. Това е, защото след този батъл ще му правя аз букаке. Вика, че съм пил амфетаминатор след този батъл. Определен се влизаш си в вибратор. Ще те боли и ще кърви. Сектата всяка една рима му е написал. Пак ще те боли, бе, момче. Виж на какво приличаш. На батъл без бата първи съм и пак ще спичаш. Дали с теб да си играя, пак дали ще се мая. Абе с една рима, братлен пак ще те закопая. Тежина. Римите са криви. Когато микрофона е в ръката ти, ясно, че не са живи. Как се вижда? Той на умението завижда. Копеле, хвана се в капана ми. Тая сцена не е достатъчно голяма за двама ни. Ходи навън, падам по главата ти като гръм. Смее се, подаде като тулин. С ритник, пращам те в Люлин. Да си ходиш, по-обратно. Това е било толкова брутално. Копеле, има ли смисъл срещу тебе, даже да влагам мисъл? За това говорим, това е сериозно, пати, извикайте и за двамата! За това говорим. Тежко за съдиите. Обръщам се както винаги към тази прекрасна дама Йоко. Я ли областта, я? Това беше сложно, постараха се и двамата определено имат умения. Мен много ми хареса. Ти не го видя, обаче той ти изпя една от римите. Той знаеше ти на какво ще завършиш. И да знам, и мерата повече ми хареса по проста причина, че имаше повече експресивност и по-оригинални рими.
Аз ще дам Хикс. Само защото искам да ви чуя пак. Дам Хикс със сигурност. Хикс ли? Добре, ама Хикс, добре. Магите се е бал. Лудец. И аз трябва да видим какво става. Ние, понеже след това има това един Какво? Имера. Имера, добре. Обръщаме се към публиката сега. Искам да извикате за момчето от Люлин. Чакай. Извикайте си от сега! Извикайте за Имера! Ясно, Имера продължава напред. Искам аплодисменти за двамата. Стиснете си ръцете според мен. Не е готов. Той има проблеми между другото. Подкрепете го, това е един от малкото хора в неравностойно положение. Участва на батъри. Подкрепете го, моля ви се, защото това е трудно и е наистина. Фил Колес има песен за тези хора. Бой! На рапа ще те смачкам. Ако аз съм сополиво детенце, аз и ти си твоята играчка. Ще ти изям главата. Сега ти към мене ще плачеш. Време е да се разплачеш. Така, когато ти рапираш, аз не ти ръкопляскам. Време е в лицето ти силно да мляскам. Ризата ти е своя, моята е червена, твоята бледа не ме кефи. Затова сега те питам с моята метафетамета. Няма значение, време е, пред мене има само мъчение. Така, скубам ти бежите много нежно. Време е да те плетеме с прежда. Може! Тези момчета дишат на пил. Давай, брато, имаш 30 секунди да му отговориш. Контрафиле, собри братле, ти беше до тука, защото препуши с чибука. Може да си ходиш у вас, аз за мен си желаз, а ти педерас. Какво може да ти кажа, ти си контрафиле, не паржола. Видях майта ти гола и се отвратих. Много като тебе отдавна ги затрих. Може да си ходиш у вас или у нас, обаче ще те бия, независимо тука или в джазматас. Не знам дали имам време и не ме ебе, знам, че съм по-добър от тебе. Ти си като бебе. Тежък батъл, тежък колбасарски батъл. За първи път Фет Брейк първи, я да видим вашето мнение. Тежко е, съдиите все още се съветват, чуват се какво да кажат. Контрафиленце, един глас за контрафиленце. Магата си е бало. След това какво се обръщаме към публиката. И викайте за контрафиле! И викайте за пичалята от ясно. Доста слабо. Контрафилето има още един глас. Йокоти. Баси. Става въпрос, мен много ме кефи контрафилето, защото ще не му пука, не спира дори да казвам най-голямата глупост. Ама той беше в такт постоянно. А той беше в такт постоянно и си беше такъв методичен и си вършише нещата, въобще... Тук ме... Беше един глас. Ще дам за него и публиката ще реши. Публиката вече реши. Контрафилето продължава напред. Живи и здрави, поздравете се, момчета. За малко да кажа и момичета. Леле Боже! Бате, това ми се биеш в гърдите. С голям член ще ти влизам вместо срамите. Бате, много ли си ми черен? Ще се намериш опесен в София. Не си местен. От кое село ми идваш? Като кула срещу мене ще намигаш. Обарате, ще те помогна си отиваш. Дори няма и да излигваш. Плявата маймо е в много. То пичак да видя кога влизам в плого. Вижте го, полиглах и лесовата пета. И едва ли разбра, ще ти ги дам големите семена.
Не за тебе, а за твоята жена. Бочката има сниг, да чуем отговора. Респект за всички тука! Брато, идвам от Кичука! Слушай, смъртта ще ти е тука в София. Не знам кой си, но аз съм бойня. Пустова, ти си история. Братле, някаш като Глория. Брато, има един фланец. Ще те тупа, хвани си тоя палец. Пустова, не ставаш за нищо. Ако го правя от теб, то е доста по-различно. Всичко, брато, още сето си слаб. Целият ти е стил е някакъв лак. Яво е добре. Съдиите, вие сте, добре, съм само водещ. Яво е. Давайте сега да видим кой. Почката е Трупър Блек. Аз съм пак за Хикстовиц. Хиксче. Има няколко Хикс. Питай на публиката. Обръщаме се към публиката. Обръщаме се насам. Извикайте за Блеки! За Почекатино! Не знам, аз имам чувство, че малко беше леко, не знам към Хикс, отидат леко към него. Айде, чай да чуме Фет Прайд, те ще кажат тогава. Хикс! Имаме първи Хикс! Продължаваме напред, имате още 3 секунди. Стегайте се, защото повече няма издаваме. Дайте един микрофон тук веднага. Знаете за какво става въпрос, толкова ти си първи. Точно така. Брато, каза само глупости. Да те бия, не ми косва трудности. Войскате с Димон Боткински. Толкова ушмейква Марио Скуркински. Брато, идвам, защото съм Пловдив. Идвам от Пловдив и ще дера като рис. Ти си тапак с изненада, киндер сюрприз. Дразниш ме, защото си фен на Азис. Плюс това си някакъв стар. Седно тапак с шапка и си чалгар. Брато, къде ти е комплета? Не си вижда, че в кинета правиш вместо стотинки ампета за минета. Не бати педал от телевизия Планета. Много е да. Бате, ти си боен Блек. За тази публика си отвратително лек. Абе да знаеш, мой човек, ела тук на бата в 21 век. Така като гледам устарял си. Пишките знаеш ли ги? Тука на всички. Знам лапал си. Ще точиш ли лиги? Ще ми говориш на бата само с мимики. Виждаш ли? С уста държиш ли? Ми държиш го, какво да правиш? Ще ти карам тупалица, не път, да знаеш. Защото са български. От тебе ще чуеш най-долните възгласи. Най-мразен спор с бубъри с очевидни мощни тумори. И говори само глупости. Така започна ти. Бате! Ами тук вече нямате право на Хикс, трябва да си изберете един от двамата. Беше супер трудно това, защото те двамата са си близки. Как да го кажа? Добре, кажи нещо. Един трябва да избереш. Two and Black или Boch? Ми ще бъда малко по-конкретна. Той Блек, всичките му рими бяха направи интересни рими. Ти не влизаше на последното да си кажеш, ами малко изоставаха ти римите. Беше супер интересно. Не са просто двойки, правеше тройни рими, завърташе ги, имаше игра там. Имаше игра доста. Но пък от друга страна той беше много по... целенасочен, благодаря за което. И аз ще гласувам за Боч. Съжалявам. Имаме един глас за Боч. Просто, нали се сещате, че аз си харесвам определен рап, неговия повече ми Това е, харесва. няма значение, ти съдия, даваш един глас. Се обърнаме към публиката или към Фет Прайд. Първо се обръщаме към публиката. Така, извикайте за Боч! Извикайте за Пловдив, Two and Black! Харесвате ми супер яко. Вие сте. За Боч. Боч продължава на плесте след си ръцете. Аплодисменти за Two and Black, който според мен, лично аз бих гласувал за него. Живи и здрави!
Продължаваме напред. Дайте това микрофонче. Кокаин, адреналин, всичко няма. Майк да си е правил добре, всеки направо взема микрофона да го пуснем първи освен, а? Не бе, шемята зи дора, не може така. Оп, стотинка от тази прекрасна млада девойка. Ти какво ще правите? Спокойно. Нападателя си дора. Сега, кажи ми ези това. Тура, добре? Отведам имаме тура. Така, ези. Добре, всеки те избира, заповядайте, моля, изпълнете. Кой да бъде първи? Отруби ги, Венове! Сектата ще бъде първи. MC Tripper, Forever Young, за вола за воза в Каспича. Да видим какво се случва. Диджей, готов ли си? Айде нашата. Батерията играе, защото си ми авер. Почнах първи, просто защото съм кавалер. Това на оптиката на моя револвер. Ти не си авер, за това ще падаш, тъй като име работя като всеки друг. Като баща му просто трябваше да сложи капут. Защото е слабо в рапа, ако не беше капута, нямаше заси на земята. И без това си грозен педал. Един въпрос за баща ти, защо те е създал? Защото ме пухна таверата, един въпрос, какво за Бога правиш на сцената? Нямаш тъжаци, сцената не е за слабаци и за новаци. И са те писти, сцената е за тея, дето наричат професионалисти. Пишки като с размер на клисти, бате, бей. Смешно, наистина. Забавно. Добре, но? Той е тук срещу мене, ето газа, но след този батъл, но той газа ще размаза. Че има такова дете, си е казал, че повече няма да тебе. Да се роди нима като тебе, някой тъпо бебе, нищо, че си по-голям от мене. Пак ще ядеш моето семе. Не ти е тук мястото, братенце, по-добре ходи да спиш, момченце. Това правят хората на твоите години. И не ми спомени тук в Рими, защото ме струваш. И знам, че от моя обув, като излезете си купуваш. 5 секунди, майка на Така се отговаря. Е, това е, ево. Е, така се отговаря. Това е. Това е начинът. Съдиите, вие сте. Абе, каква е тази тъжна музика, Гонко, били? Да не би да говорим някакви драми тук, абе. Не бе, разделил се с... Е така, да ви чуваме, съдиите. Йоко, ти си. Дами и господа, колкото и да са тежките думи, вие присъствате на едни батали и в момента на сцената едно момче, което аз не виждам, че има въобще равен на него в баталите като цяло. И аз ще гласувам за... Как ще се казва? Трипер. Господин Трипер, Имаме вие един глас. получавате моя глас. Между другото, Веном, ти, братле, се надъхна от неговите рими и доста добри неща му каза. Доста добри. Направо bad luck again. Честно. Майка да си е дала. Добре, какво ще почвате ли вие двамата или само се закавате един на друг? И словно. Къде са ми парите? Абе, или ти взе парите, бе? Взими Тура. Тура! Ези или Тура те питам, бе, човек? Тура, добре, сега го разбрах. Аз не си говори за Тула. Един град там, как да е? Цък, цък. Така, ези. Дай, кой да бъде? Кой да бъде? Ти сте контрафинанси, ти си пари.
Апа, подарък за нова година. Чакай. Окей. В лицето ще правим плес. В час от нас загубихме те били във фабрика 126. Свалям ти шапката, нека ги размениме. Време е да те целия нараниме. Отворени рани, всичките като мембрани, пронизани с фара, с фуражки. Всички си сваляме нашите шалове. Време е да се събуваме по сандалите. Отиваме на плажа, сега се правя на намаза. Няма да спирам, просто съм на намаза на преваза. Лежа си с голата глава. Сега съм, о да! Няма значение, просто много помрачение е така. С кожа черна, може да съм бял, но съм уметен от гребена на твоята глава. Така се обърках, няма да спира, просто побъркам на пата и сега изправям се за това. Определено да слушай главата, само че тая цистерна, ти знаеш как да отговориш. Чи, Uncle Billy дава сили. Време е някой друг на микрофона да цвили. Дали в час матас или пък тук. Мачкам те и те бия бе буклук. Копеле, дошъл съм да репувам във фабрика. Рапирай ти на майка си в калабарника. Цистерната винаги брутална, римата му повече от твоята актуална. Копеле, ти си скучен, аз съм Квантов. Ще те бие и MC Александров. Бруталните рими, копеле, ей така, айде покажи ми, ще да изнасила на диджей пулта на Uncle Billy. Имам за това сили, копеле, разменяме си шапките. Време е ти да ходиш да рапираш вкъщи на бабките. Защото само те ти ръкопляскат, а дядовците от твоите рими май се стряскат. Ама аз ги вдъхновявам, защото когато не спирам да рапирам, всички като тебе ги пенсионирам. Това беше батъл, много време се получава точно така. Йокиш, дай ти си първа, кажи ни какво заслужават тези двама младежи. Безспорно MC Цистерна го разсипа, но все пак контрафиленце не спирали. Има нещо забавно в теб. Негър, отплесваш се нещо. С кой си говориш? Те ми говорят нещо, бе! Да, те ми говорят. Какво става сега? Аз ти казах, MC Цистерна естествено. MC Цистерна, добре, Но все пак извикайте за контрафиленцето! Той си полудява момченцето! Добре, публиката или Фет Брайт, не Фет Брайт, докато се наговорят сега кървавото момиче, Така, извикайте за контрафиле! Извикайте за цистерната! За контрафилето като че ни повече жени. За цистерна. Не, сериозно ви казвам, това беше като игрите на Хикс Тим, на Back to the Yankee. Сега само жените, сега само мъжете. И ако добре, разбрахме, записахме си Фет Брайт. Определено цистерната си досипа. Цистерната продължава напред, дами и господа, ако ви смети за двамата, майката си е бало. Някой трябва да отпадне, няма как. Ювентус сини. За 30 секунди да направите максимално много комплименти един за друг. Това е фристайл, приятел, да ви чуем. Негъра ми дава най-трудната задача, обаче цистерната дошъл е да откача. Няма друго какво да кажа за секта, освен от мен имаш респекта. Младото MC ново поколение прави на всичките масово погребение. А за него движа с 300, цистерна задава се, дайте и писта. Окей, на главата няма маниста, копеле ще те е пък като батиста. Окей, пея си аз. Копеле, спокойно, не съм занимаван в джаз матас, но тук чувствам се у вас, у нас, 6, плес, време е ти да влезеш, защото вече аз не съм публиката интерес. Окей, сектор ти си. Копеле, не си кретен! Епала, респект, ти си по-добър дори от мен! Копеле, мен ти си
Янкия. Да, и това трябва да те грабне. Виж колко ти си толкова учиш и да не махне за теб на Великден, защото имаме дипен и това ти типен. Виж ме, колко да се зри не мога да го правя. За готовки нямаме да имам чига и забрава, защото правя го на бит. Да, ти го знаете, ще да ги убием и винаги да знаете. Всеки трябва главата, защото римите са си убиваме или ги тук драпираме на бит. Да, и това е бата, има много фенки. Ма какво се прави, тук се прави комплименти. Ебала, респекта и от двете страни, обаче оставаме дестрани, вестници на две страни. И после си правим тъшаци с тях. Да, това е вербален предах и аз го правя така. Време от страх главните. О, чизкеф, тук там е, нали, пада някой лев, ама си го прибирам в джоба и си взема бира и цигари, защото така се напира. А мене нещо няма и да почерпиш. Черно, знам, че се кефиш за черно, ай поздравете с приятел. Аплодисменти за двамата, това приятелски батъл. Така се прави Бигри Данки Шина. И какво сега продължаваме напред, така ли? Кои продължиха напред? Кои продължиха напред, сега искам да чуя? Fate to Death, Tripper, Venom, и Мера, и Боч. Контрафиле. Правилно ли ги казах всичките? Добре, продължаваме напред. Аз искам още една. Почките искат да бъде първи. Ние сме цялото криво мечки, а вие сте пастърви. Хайва колко големия, колко искаш да вземеш. И мене, вземи да ме пометнеш. Дръж си сливиците, те ще излезнат. Бате, пред него ще блесна, защото съм черен, той е бял. Бате, да ми си избрал, че в рапа си бял. Обаче трябва да се напира, то пичак се амфетамин в телефа предозира. Бате, къде си пичак с обръсната прическа? Кажи какво ти правето днеска, мускулна треска. Бате, едва си го поле, то пичага вика дай малко и на мене бе. Само за да си правим тъшаци, показват ти средните знаци. Най-мрази излизам също палаци. Бате, сиромах си. Бочката, добре. И Мера, готов ли си? Ако били, дай. То ще прави свирки на палец. Права си батъл с африканец. Бочката черен, между другото стилът ти не е модерен. Е така, римата завита. Говориш за жена ми, да не говоря за Танита. Анита, стой, че се обърках. Е такива като тебе ги побърках. И е такива ги убивам с кеф. Познайте кой няма да подкева Мостев. Ето го тука. Забирате като пион щука. Директно върху ковалня. Изкъртвам начина да ти спълня. Пара си кефа, докато те тегла за флеша. Попеле! Добре, приятели. Харесват ми приятели, които си говорят откровени неща, очи в очи. И приемат всичко. Добре. А вие не решавате нищо. Нали знаете? Съдиите са тук. И това са Fat Bright. И Мера, имаме един глас за Имера. Обръщаме се към публиката. Извикайте се Имера! Извикайте се Боч! Аз ще дам... Да те чуем, Йоко. Аз ще дам Хикс. И ти даваш Хикс. Аз ще дам Хикс. Искам много да ги чуем пак двамата. Ами да, Fat Bright казва, че... Ема Fat Bright са трима, аз съм една. Виж сега, ако искаш все пак да има Хикс, гласувай за Боч, за да има Хикс и да се бият пак. Добре, гласувам за Боч. За да има Хикс. Ще се схванете вие съдиите. Аз искам да слушам рап, бе брат. Да, така, значи и според мен беше Хикс, трябва да се пробват пак. Имената по принцип е малко по-уж, по-добър, обаче пък бочката извади. Айде. Така че, айде, имате още 30 секунди, само 30 секунди, нали? 30 секунди. Тебе що те питам? 30 секунди. Кой беше първи преди това? Добре, Имера, ти си първи.
Да, имаш 3 секунди да изличане. 30 секунди за Хикс, е така, целият го оставам в гипс. Настъпвам те като чипс и те мачкам. Е направо, знаеш, че обратна шибаната ти за хапка. След като лапна моята батка, мърло, дълбоко гърло, ще ти го правя така и ще изхвърля. Е така навън, падам като гъм, а твой стил е гаден. И си досаден, малък черен, отново разцепвам те на хиляди парчета. Той тук пак се кефи на момчета. Гадната природа с чимбеша те изгона. Между другото, фристайлът такъв бит се прави много трудно. Да видим отговора на път. Ейо, права, око за око, а ти ми имаш аз правя рапът и ми даваш месо. Бата ще изям целия, ти си бат излишния, смени тематиката, ще те бия и на теория и на практика. Аз съм черното показвам с пластика, тези хора от пара те изпратиха. Бате, изчезва и излез от пара. Бате, ще те бия на комара, ще те бия и на сварка в квартала. Къде си от казичане? Бате, вам мътничите в моите рими изпичате. Моля ви, ходете си. Най-мраза се да се изправя срещу цикъл и бремени. Добре, така, добре да ви чуваме сега съдиите. Първа е Йоко, тя много добре знае какво да каже. Какво да кажа, естествено, че и мерата тук го пречупи, но... Ти, брат, просто имаш лош късмет. Лош късмет, много гадно, да. И аз много мразя така, обаче и мерата, брат, направо си те... Добре, имам един глас за Имера, обръщаме се към публиката. Извикайте за бочката! Извикайте за Имера! Определено тук имаме натиск за фетбрейк. Жоро. Добре. 100%, втори път 100% Имерата, въпреки че... Имера продължава напред, дами и господа. Имера отива на полуфинал. Тежко, гениално. Претеглят хората. 6 човека се биха за трите места в полуфиналите. Четвъртото место на полуфиналите остана Фейто Дет, ето го. Все пак обаче мисля, че той трябва да се покаже срещу някой. И аз ще извикна, или ще извикам едно от двете си избираш и го казвам, да не мълчиш. Негър, викни петното, негър. Петното е измежду редиците, то е много важно. Добре, извикваме Епос на сцената, аплодисменти за Епос, motherfuckers! Ами айде едно. Този път искам батъл, искам да ръмжите, не мога да бъдам Фейто Дет да бъда приятел на някой, няма как да стане просто. Искам да се ядете, да се мръщите. Мерси, нали? Мерси, брат. Просто искам да бъдете като Гатузо. Чак, тай малко. Стоп за малко, негър, върни се бе, брат. Тук си има правила, той понеже е отпаднал, обаче той остана сам. Това значи ли, че ако той в момента го победи, минава напред? Не бе. Не, окей, извинявай. Шоутайм. Сори, аз не съм разбрала, глупавичка съм, окей. Няма такива неща. Живи ли сте, дигайте малко шум, бе, аре ви чуваме! Има ли хип-хоп тук? Има ли? Само да ви кажа, че си говорим само самурайски неща, нали се вкарвайте във филма, Като самурай, вада меча от исагите, а твоите рими са бавни като бабите. И после пак пращам те да си правиш се пуко, а мислиш римата, че ще ти е нещо прочуто. Ще ти купа кимоно и то след този батъл, брат, че те боли газо. И влизаме на 3, и после метам шурикен. Абе, ти си като курва от палета сатен. Абе, виж се, погледни се, да ти каже по-добре заспи. Изпи си сакето и добре си помисли. Аз
аз съм екоспа. Редят ти пак главата като регоспак, да риби канибалски, срещам си тъпто педалски. Дай ми само бати леко фол, разкарвам те после като курва в мол. И той работи в мола, направя глада като долу в мол, защото бял му е супола. И кода продължаваме тук, и газът е правате на пух и пак защото си шут. И фол и лириката по-добри от твоите. Аре за финалите, бойте се! Чеки, дай ме да ви видя ръцете и няма да спрете, защото продължаваме най-добрите, тук са римите, знаем кой сме, аз секната и двама трима, разцепваме като да трина, пак да оправим тук да скрина и да ви видя пак ръцете горе в так вратлеца и пак да видим как и пали песма сърца, защото важно е да имаш енергия, важно е да го правиш, братлетце, с кеф, а не да правиш като педалите чалгари, музика за лев. Усетиш твоята енергия. Хип-хоп шиноби, ето ме тук, това е твоя край, направо те пука. Окей, копале, огромен си, пръскам главите ви като кокосови орехи. Няма проблеми, околи се пред катаната, сега ще ти удреша главата и пак ти драмата. Мадафака наеба си тръгваш от клуба, време е шурикен, в тебе тъвкува. Жертвия юмрук, отново е тук, идвам от изток, защото съм луд, някакви хвали хаса, да ето влизам с върховна зараза. Време е да ти приложа хипноза, копеле убиеш свръхдоза. Аз съм самурай, копеле клей, това е колаборейшън. Самурай, изнасилен си от гейша. Ей, деца, MC гея, в роля и си внежа. Хора ти кажа, еба ти е попеята, ще те е в еписа. Край това е края, брат, аз съм Херкулес и ти пръскам хернията. Окей, нямам бицепс, не ходя на фитнес, бъди готов. Прилагам екзорсизъм, такъвто не си виждал, стилът на змията. Замахване, паля ти главата. Всички извикайте! Змията! Стилата на змията! Нека да чуем главата! С красията! Чуем главата! Влизаме змията, най-добрите в устата, бъбръци във главата, фол и лирите са правни в едно. Тръгвам аз за брат на деца, защото снимам живота от покемоно. Абе, брате, люби, пак се негати напред, ма продължаваме да го правим и пак за лев. Брат, няма тук кой да ме продуцира, обаче моите рима в главите ми да мъска пак да спира. И шоу правим, и правим много без пари, питам те добре ли си? Аз твърдо добре съм си, добре го правим, най-добрите тук в играта. Да чувам как го прави пак змията! Да чувам как го прави пак змията! В кова, влизам през земя, ето ме, стъпя на земята, влизаме тука, отклана на змията. Подобрете се за Бога на войната, реката и катана маха ти главата. Тата турбо от мигранта, влизаме тука пълна е вълната. Имаме колака, вижда се разделът като змията. Еми, видяхте, че фейто ден заслужено е стигнал до полуфинал. Всички са съгласни. Ама, момчета, стига се, Apple си фейто ден! Заедно шака, е за това говорене. Еми, Не може да не чуем змията за диджея. едно за диджея. Да чуем змията за диджея. Който ще пуши докато аз Мисля, че пея. останаха само 4, така ли? Негър, аз предлагам следващия път, когато правим фристайли, накрая, независимо кой побеждава, Да, всеки да си изпее по една негова песен. Не ми сме ги грижи. Абсолютно всички. Който има инструментално, Супер, той е супер. с готова. Само да извади някакво хубаво четелче. Добре, не ги грижи. хубаво. Който има чеделче Да, при да негъра, прави вече газ. знаете. Добре. Но ако иска някой каквото прави там в рапа, четелче. Окей, Айде, остават теги. само 4 човека, така ли? Отдавна се занимавате с рап батъл. Извините за двамата, ladies and gentlemen! И двамата определено заслужават голям респект. Отдавна се
занимават. Знаете в фристайл какво е? Не всеки път връзва. Не всеки път. Няма как ти връзва всеки път. Няма как. Ако ти връзва всеки път, значи си участвал в филм с Уил Смит в главната роля Аз роботът. Така че е простено на всеки да падне. Fate to Death срещу секта, a.k.a. Трипер, да мятаме езитора с тази запалка. Ако се падна от тази страна, където няма или имаш пари ли? Ей, сектата има пари! Извини, задача! Младата надежда Беги Рапа има пари! Беги Рапа има пари, мадафакъс! Абе ти ще го наричаш сектата, бе, брат. Секта Трипер, семи е тази, разбираш, и важното е по-бързо да отида си свие един джойнт. Шегувам се, разбира се, много ме кефи рапа, който правите тук. Знаете, че хоп, ези или тура, ези, тура. Фейто дете първи. Е, така ми харесва момчета, които си знаят работата. Чакай малко, какво пише държиш този микрофон? Аз ще го дам добре. Ти имаш го този микрофон. Така по-добре. Ще има ли аплодисменти за всички? Не. Всички изсъскайте за това. Айде нашите полуфинали, motherfuckers! От изток на рая, емфото скрита педерастия. Хванал се готът се кура и смиш, че не го разбираш. Мина всички студия, рапири, кина, левита. Пееш за фирма и нещата, които имаш. Не трябва да ми се правиш на пич. Накрая ще бъдеш разпасован от кварталния фирмич. Разбираш ли, няма делегации. Права по тялото ти иероглифи, смъртни знаци. Разбивам те като колите близнаци. Аз съм терорист, функционалист. Фетишист. Излизам чист. The king of high kick, hitting. Махам ти главата, само с техници. Копале, време ти служа белезници. Разбираш ли, маци си имаш наркотици. Още си пубертета. Трипер или сетне, твърд ти кажа, аз съм легенда от касета. Те от 99 сега ще те подсетя, че това е твоя край, Цариградско шосе, област Плиска, няма кой да ме спре. Като сила на земята, разпервам криле, респект за страната на светлината. Фейто Дет, Трипер, очаквам твоя отговор. Оу, yeah. Бате, не си на мъжето, ходиш по шиците. На това някой да му спре наркотиците. Ти си вечен супер, като рапира, едва не получи сърдечен удар. Отивай в болницата, ето го най-големия бе на хомлесата. Защото си спикър у крими, ето кой копира неговите рими. Той ти ги е написал, има ли ден, в който не си кисел? Това е Фейто Дет, копеле стегни се, да не си на метамфет. Или на друга синтетика, току-що сектата ти показа техника. Защото попала коранира, добре че самата ти покажа как се напира. Ау, колко линя, бате, стой си! И за тези реплики, бе, бате, стой си на задника. Бате, нещастника, даме празника на научната фантастика. Не съм и аз вика, защото вика всеки фен. И без в този поглед виждам, че си на пети ден. Слушайте се. Така, добре. Обръщаме се към нашите съдии. Айде, нашите хора. Така да чуваме, искам компетентно мнение, резки изречения. Ние ще си изкажем, но няма да кажем първо кой, защото негър ще отдържи веднага. И ще продължи нататък. Затова ще кажа супер компромисно и от 3 на 0 от наша страна, от 3 на души печели. Не ме поправи преди да съм ти казал. Но печели Трипер и айде на Фейто Дет, защото се представи много добре. Добре, имаме един глас за Трипер. Обръщаме се към публиката. Така, тия двама сладури. На адски сладури, да кажа. Извикайте за Фейто Дет! Истинска машина и на теория и на практика. Извикайте за това. Как беше?
за този сифилис, за този трипер. Записваме си, съдиите си записаха бележка и Йоко да чуваме компетентно мнение. Аз съм много критична по принцип към рапа. И ще кажа едно нещо, че Трипер, фристайла му е по-добър от много измислени, намислени, записани глупости MC shit в България, така че аз гласувам за него. Трипер продължава напред, да аплодисменти, дама и господа, за двамата. Както остава се представи според мен. Хората Те ще мислят, Дали ще ме пиеш? Отговора е не, така че отваря остане на колене и знаеш, ево там какво следва. Имена на опашката преглежда, направо вада твоя замък. Показва столица, аз камък и директно готов да те чупи. Той тука ще се натрупи. О, направо ще отруя, по-силно говори, защото не мога да те чуя. Копеле, говори силно, изнасилно, директно правят и такава атака. Имейл ще те чака в брака, твоя крака и се тупи. Направо е така ще го любим, като зилка, атакувам с засилка и ще ти дава силка, на месилка ще застава, плюс това рапът ти не става. О, той осъзнава, че се пада, не съм заболека, но зъбите ще ти извада. Копеле, болен от спин, има ли лечение? Еми не дай да се правиш на Еминем. Става шапка и с... Не си Еминем става, но не дай да се правиш и на него. Да слушам ръка, Йоу! Добре, готови ли сме за отговор? Йоу! Ето си страна! Готови ли сте? Окей, дай. Малък, вземи си някакви уроци. Аз ще подгревам много след ти концерта на Цеца на стадиона на Боци. Кей! Не ми се смей, малко се научи първо и после лап пей. Копеле, гладната цистерна, ще те залее целия за сперма. Да, и ще те нахрана с люцерна, ще бъдеш животно в моята ферма. Но внимавай, защото ти падам зоофил. Обичам да еба такива като тебе, рап дебил. Изнасилен, кой? Аз, ти си интернет мобилен, аз сателит. Копеле, сега ще бъдеш от мене предвид. Вадиш ми зъбите, аз ти ги вада с ритник. Ще ти извада зъбите и ще ги сложа в плик. Ще ги продам на пазара. Копеле, ще ме хванеш за светофара. Обаче тази вечер светофара е зелен. Ти от моята си рима заразен. Защото аз съм откровен. А ти си копеле, моят член. Така че римата ще те изкърти, цистерната се надърви, аз съм по-твърдия и за това те мачкам, копеле. Не видя, че се изкрачвам. Добре, тежко. Според мен и двамата бяха ужасни хора. Пусни някакъв бит отдолу, че много мразя да ми е тихо, копеле. Никога в живота ми, в моя апартамент не е тихо. това беше кофти, той, че живота няма музика за фон. Това беше добре. Добре, сега започваме да. Добре. Ами трябва да гласуваме за един от тия двамата пича. Знаете, че е тежко. Той е много добър и той е много добър. Той беше първи, той беше втори. Чанта, ами признай си, всички са подготвени и тенките ти не са подготвени, а те са доста. Само на земята ще те проста. Сам ще ти дам съвет полезен, не се ебавай, дали си ходи с изключен грезен. Ето това ти давам, тук те подигавам. Знаеш, не го правя за валута, обаче ще те екзекутирам за една минута. Даже не ми трябва повече, на това да го пътя в гробище. Да срута твоя замък, ти си под сегата, аз на гробен камък. И се дам, вълнатените дъжда, киселинен, който се къпеш, ще те разсъкъм като пъпеш.
Браво! Много добро. Той знае как да отговори. Бате, виж какво, не е моно нито стерео. Пенисът ти е с размера на Рей Мистерио. Бате, виж какво мършо, дори е тъжно. Това като го бием ми е мъчно. Знаеш ли кое е тъжно? Ето кой няма да подгрява на Мостек също. Своите пълчове, без и на жлъчеве, но сега ще те търмълчеве. И идва кърчове, защо ти смешен? За мен е вратете и не си дежа кареше, че те оплещи. Защото си смешни, към ето смешник, ето ми се плещи. Виж какво, аз съм тука с мъчете. Искам всички да вдигат ръцете. Дете, три от рубовете, нямаш енергия, кур, двете. Защото мате, вземаш този среден пръст. Директор с твоя тесен гъст. Ето ти двойната имаш и горите от паметника на съветска домовска градина. И пак няма да се наеде, сори, ама не ме бе. Бате, какви са тези шитове? Йоко, този път, моля те, без безмислени хиксове. Ау! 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 Тежко, тежко. Много добре, браво и двамата. Не знам как го правят това нещо. Аз мога да съм охранен нещо до там на мостик. Йоко, дай ти си... Аз сама ще си дойда, бе, брат. Значи, и двамата сте добри, не колкото негър от фарс, но... Yeah, boy, push the guy, give me the mic and one! Трябва да почеткаме динозаврите. Как? Добре, без нещаци повече, той просто е много по-уверен, много по-такъв. Ти имаш късмет, че той пее с тебе на една сцена и ти имаш късмет, че той пее с тебе на една сцена. Вие и двамата сте велики и вие си продължавате напред в живота. Независимо какво се случва. Едно време, не знам кое година... Аплодисменти за Йоко, между другото, за този коментар! А не, аз ще дам... Това е. Точно е така трябва да се говори на такива хора. Ама аз ще дам референция. Едно време, далечната 98-99 година, УАШМС стана пръв, аз станах втора. И това беше от 100 души. Тоест няма значение, вие сте победители и двамата, вие сте заедно. И все пак за кой ще кажеш, за кой ще дадеш гласа? Господин Сектор. Господин Трипер? Трипер, да, окей. Добре, окей. Обръщам се към публиката, вие вече забравяте сигурно римите, но сега си ги припомнете набързо. Спомнете си той какво му каза и той какво му каза. Помнете, че винаги първия е малко по-преебан, защото трябва да измисли нови неща. Втория вече е чул какво е казал, може да му отговори. И така, сега да ви видим тук. Готова ли е публиката? Извикайте за Секта! А сега искам да ви чуя гласовете за Имера! Добре, водим си записки. Аз тук... Аз имам логика. И ако нямаш вече право да говориш, обръщам се към Фет Брайт. Така е, аз съм водещия. Искам Фет Брайт да даде своя глас. Според мен публиката беше повече за Имера. Ще кажете вие по-късно също. Така, да ви чуем. Публиката за Имера, иначе Йоко За сектата, да. Аз съм учебър. Добре. Извикайте режисьор от Фет Брайт, виновен за всичко, което се случва. Вали Чепела, сай говори. За кой да бъде? Искам да кажа, че 100% за батъла е секта, но и двамата ще подгадат на много смех и ще... Добре, това
Това е яко. Ето нормално контакт между двамата, добре, окей. Аз като го гледам това си отива на Хикс нещо. Не може да кажеш нещо, ти си говориш само единствено, когато не мога да разбера. Добре, не можеш. За секта. Значи имаме един глас от Йоко за секта, един глас от Фет Прайд за секта, публиката извика за Имера според мене. Все пак обаче имаме един глас за Имера, за секта, извинявайте сега. Първият рунд е спечелен от секта. Втори рунд. Отиваме на втори рунд. Ако ще говориш нещо, мога да кажеш само папа, ти ми казвам. Кой ще бъде първи? Кой беше първия път? Така ли? Ти ли беше първи? Лъжиш бе копър, през цялото време лъжиш. Лъжиш, че нямам пари. Лъжи ли сте? Хайде, добре. Няма значение на кой. Извикайте за секта! Извикайте за Имера! Втори рунд на финала, след пред баталите, победителя отива на сцената на Моздев. Oh yeah, here it comes, alright, yo. Вижда, римата ми ще те трогне. Този път публиката не може да ти помогне. Има голямото его. Сериозно, какво за Бога харесахте в него? Нека пеете шлачове, писали от емзита с селски пънчове. И хора се натъгазичене. Какво очаквате? Беден речник от казичене. Бате, ня ти вика вига. За да правиш фри, трябва да прочетеш поне една книга. Вместо сухото на шибаната пирамида. Ти си кида, аз съм губен и си риба. И те пускам по реката, слаба са ти словата. Пускам те ще те отдава в водата, защото си гега брате. Питаш коя вода, във Варна, в Черно море. И без това си прост братул. Първият случай от натраване с морска сол. Вижда, защото аз съм единствения активен. Няма как да ме биеш, не си достатъчно креативен. Стилично поведение никакво. На то пикото трябва да му спрете пикото. Чакаме отговор, той знае как да отговаря. Яго! Here it comes. Чуда се по-еко гадно, стилът ти, може би лицето ти или дъхът ти. И двете са ужасни, римите ми знаеш, че са кривогласни. Второкласник, ходи си у Варна, тук си в София, внимавай ако те варна. Ето много лошо ще се случва и мен хваща в килера, тук ако се включва. Супер гаден изнасилен, дай от тук пада да виден. Направо ще те изнасила с коляно, от късно до рано. В 5 часа, бегам тук още в носа. С трион, обноси целият микрофон и сега микрофон. През другото след първо ще трябва байпас. Кеги се, стоколите има лайф с нас. С петия час, беги от тук, ти си плек. Един джойнт, тогава да извади още една пика, Любчо да извади кокаина и всички добре наред. И се да си стигне от телевизията, ръпа да продаде, да няма корупция в България, да има промени в здравеопазването, всичко добре наред и Анкъл Били ми го пусне най-сет. Той ти, ама пак ми е кет и двамата ще подграбваме Моздев. И не само, и пети час, това е го така, от трети клас, отдавна, с браба на сцена. Това ще е страхотна вечеря, което ще има тогава. В рапа аз съм грамада, мятам граната, но не по него в случая. Римата е отключена, излиза директно от ковчега. Колега, това е мой колега. Рап колеги, наистина той победи Неди, да знаеш. Той ме би. С двойни би. Направо си почвам. Йо, аз съм шибания, бате, аз съм шибания кръводарител. Не негара, ние казваме, че няма победител. Защото сме на едно,
Защото просто решихме да подгряваме заедно. Това е мъртвото течение според нас. Нашето решение е забвение. Защото ние сме точните. Внимавайки шефи, напукаме шушоните. Защото заедно сме като скала. Путаме само планина и то снима добра. И естествено добра е. Всеки ще го смае. Всеки самурай. Баща си чадай. Защото съм истински леш. И затова идвам със светлинния меч. И те променям си директор с корема. Защото новата схема е следвател да си купиш корега. Освен ако не си на диметил стриптамин. Това не е Любен Диоксин, това са Филип и Белин. Искам още! Влиза вербална атракция, като гангстер във вас следва внезапна регистрация, ако не спазва дистанция. Всеки път жена си получава контракция, очаква се поява на визуална халюцинация. Влиза фракция в шимара и иллюстрация, дами и господа, представа малки ви изроди във Франция. Извини моята развитена фантазия, скоро очаквай кучици печенаци анимация. Ще е по-тежко следващия път и не види къде ви взима без ръце бълък. Акълът си е колкото на безкълтежен тък, защото си развил зависимост към секс играта. Текстът ти е тъп, много сигурно си паскал вас. Воденен по твоя сидел в талайски газ. Рей Чаров, гейскация, ако майка ти дропне на пази, кава рей парти. Скачи, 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 скачи. Опитайте да ме турите си ме сумите, ваши, разтичаме турните, ваши, като сме твърде опасни, като ме чудите капаме други, защото не сме опасни, като сме ходили хора, ще те пребием това, откъде на къде, вина откъде на къде, стари ми теле, къде, това ще сере къде, лудия сере поне, като моя сере по стоп поне, да не се празик и ти не за скоплов поне. Става прав, което направо вика са живите, кора прав, което продължава да пиете, Ти твоите хора сте на съд да видите. Скачай, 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 скачай. И сега това продължава. Йо! I can feel it! Sector! Защото влизаме, разцепа на бека не спираме. Опаците, може би домираме. Много фреш кеш, поземия вода теш. Беги пак надалече, защото бой ще ядеш. Ние ми да предвидам, опитам за пита, пак го пак опитам. Да ги пия, няма аз да спирам. Скачай, права, усетиш и това да ми га кача. Ръбата след всички ми сега. Скачай, да видя пак мене пита, пак го пак да те спирам, го пак да видам. Абе, може да подграм без стрес. Обаче всички знаем кой е без стрес.
успех тука, продължаваме в това и пак се двигаваме. Това е комплета подскачайте! Ето ли, ако искаш бит, там влизам ти с бухалка. Това е батъл рап, респект за всички. Скрий се, брат, хвърля, тука ще влиза твой брат. Тука съм плетото, по-гледате с концерта високо. Скачи тука, скачайки тука. West side. West side, west side, west side. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to raise this lyrical dishes in your bushes. Pull up to the red fools with all the moms. The night lane close and from the weapons where you're climbing. The interest in my hobby. I had question asking, look past and music blasting. But I just can't quit because what I need, studies big, you got to frequent. И нещата продължавам и се умри като стана с теб обичам, аз оставам тогава. Безвилбрените мъжаци, а тъпите ушаци да го духа, защото са паляци. Тук за цяло ме бере, тук за цяло се дере. Да го духат всичките братлеши, защото пак не могат да ме фанат и так да искат. Те го стара сутринвате, прическите зализват и бърза шибарите пак фуражки. Да чуя бърза шибарите скапани фуражки. Курза всички скапани фуражки. Истинския народ продължава страшно зори. Копале няма, кой да ни победи. Емсито е емси, когато отпори. Майсторите на церемонията сега ще ви заболи. Влизам в тежка лирика, 100% аз съм път, бега е рап, призрака. Призраки, наши изобрения. Майка му ще е ватаги, една хартия да го спия. Килчука, килчука, да ви чуя за килчука по-один бая. Слушай, това ми е в гените. И ги чупа да го духат сирените. Те ще са умрелите. Братле, като те спам, те са успелите. Еми, това са други теми. Има схеми, малки и големи. Чупа всякакви някакви разни хора с стова и глави празни. Слушай, ето щеко, след мене влиза и ме разделива тук да изкарва малко от кервиза. Аз влизам, да си снимам. Безплатната вода от мене ще си цените. Целият компас се светена вода от чепите. Очите моля на светите, отваря крона на вредите. Моля да гледайте, много ме гледайте. Вие там съседите, колките за те елате тук да ви следете. Бати, къва какво ни стана? Фабрика на тече го забрава. Аз ще ви кажа много хора да го знам. Много забрави на тебе, за го напарят. Филмирам на то, чаша го от теба. Твоя брат влиза и ви слагат на теба. Път твой когато срещу тебе говоря. Харно као, давай първия рунд. Ето влизаме тука, готови сме за бум. Езико не е лун, дава много ще те ги. Влизаме за шоу на NTV. Няма проблеми, когато сме откачени. Влизаме тука бързо ще на фейдове с проблеми. Хара фака дава тук е фейдера. Копра е няма проблеми до друг фейдера. Окей. Влиза пак си сферата. С последните сили, респект сферата. Сладка убили, респект за всички, респект за всички, които останаха. Ама да си кой респект за охраната. Хората може да видят техните семейства. Копале тук не може само да се бездейства. Трябва да се разбира цяла нощ. Копале да разбирам, аз съм жълт грош. Аз съм строш и сега те троша. Копале обичам да си дете мъжа лоша. Аз съм пош на главата ми си обанка. Копале, аз съм като оня станка, който кърви някото уравие. Аз съм вашия българско правосъдие. Слагам правилата, викам за Сашо косата. Пошъл, не организатора, ама навидим първ оператора. Така че обърнете внимание, чукам ви лирически и ви давам знание. Това посетиш ти респекта за тук. Пак долу пускам и играй с рибите в такт.
след големите качаци. Дай ми само да го пуша, хип-хопа пето шоу ми е до гуша. Ще се напуша, не с парите, а с вашия кеп, защото ние тук днеска не рапираме за лев. Скебе браво, и какво ще кажеш след това? Негъра ми вика, не слез до сега, как да слезе? Кажи ми как да го направя пак така, докато има един човек, където изгуба с нас сега. Кажи ми ти го усещаш, разбираш, направо знаеш, експлодираш, прави се, обаче няма лошо. Добре си дошъл да ти кажа, може би ще викам пай точно. Детка ли беше? Ето да те това рай от най-печните хора, които познавам, да ви чул за ера. Защото много хора там нещо за хип-хопа, а нека не от тях. И Йоко също бе там се скрив за това е респект. Дай само баси лирика сега. Дай само баси лирика сега. Kto kipicze teraz giczaka na finisza I to spokój mi skakał kot z wilica Czuć ty sobie z niewidelnica I z dobroty i z prawa za fielica Nowo stop, Polaku krenu żaden Polaku bez zakładem, nikogo nie sam pasem Protne, ubyć kugatu prana sniper Samo ciebie nie ma ole pedał hyper Też w nos tereny światła Nie kupiło fryno, to wydaje za reklamę Prostu mają jeszcze zjemane Tamane, syni, raperite To są zautarane Protne, mówimy za krytwencji To jest to ponad, jest stricto Ci, znasz ci Tykacie roci, protne, chody Bo tak uczamy, kupy z kołcisz Tu mamy laptop, Fiat Clio Zajmy się stało to hip-hop trio Puszki z Kanada i od Kciuka Momczęty na kołędą, mam 4 puka Żeby z dumnego ładnie na to uradnie Jak tu gaza, ja za mało to правосъдие Адвокат съм си, дори съм си съдия Даже на един крак сега ще стоя Папирам аз да пътя пък всичките ползи Решавам по-добре от един чуваков прогнози Аз съм този, който търсиш ти под каловката Подавам римата като духите Ще чуеш за нас и ще разказваш за муците си Ние сме като филм на ужас